Зенктао има две банкноти от 1 долар. И така, две банкноти от 1 долар. Нека просто да запишем това като 1 плюс 1, защото всяка банкнота от 1 долар означава 1 долар. И така, 1 долар плюс 1 долар, това са две банкноти от 1 долар. Една банкнота от 5 долара, значи тя е равна на 5 долара. И три банкноти от 10 долара. Три банкноти от 10 долара. Това е плюс 10, плюс 10, плюс 10. Колко пари има той общо? Добре, нека да видим. Да видим, може ли да пресметнем това. 1 плюс 1 е 2. 2 плюс 5 е 7. Значи това ще бъдат 7 долара. И след това 10 плюс 10 плюс 10, това са 3 десетици, значи това ще бъде 30 долара. Колко прави 7 единици плюс 3 десетици? Или колко е 7 плюс 30? Това ще са 37 долара. Следователно, Зенктао има общо 37 долара. Нека да правим друг такъв пример. Дия има 6 банкноти от 1 долар. Нека да ги нарисуваме. Дия има 6 банкноти от 1 долар. Ето 1, 2, 3, 4, 5 и 6. И това са банкноти от 1 долар. Банкноти от 1 долар. Това е моята груба скица на банкноти от 1 долар. Трябва да нарисувам доста банкноти от 1 долар. Тук. Тя има 6 банкноти от 1 долар. Има 3 банкноти от 5 долара. Да направим ли това в различен цвят? И така, 3 банкноти от 5 долара. Значи една, това е една банкнота от 5 долара. 2, това е банкнота от 5 долара. Ето, това са 3 банкноти от 5 долара. Това малко кръгче, там би трябвало да бъде ликът на някого. Това са образи на хора. Неизвестни исторически личности. Това тук са образи на известни исторически личности. И накрая тя има една банкнота от 10 долара. Една банкнота от 10 долара. Ето я. Банкнота на стойност 10 долара. Образа на видна историческа личност ето тук. Значи колко пари има тя общо? Добре, тези 6 банкноти от 1 долар ще са 6 долара. Тези 3 банкноти от 5 долара ще са на стойност 5, 10, 15 долара. Значи плюс 15 долара. И накрая тази банкнота от 10 долара, тя ще има стойност 10 долара. Плюс 10 долара. Значи колко е 6 плюс 15 плюс 10? Добре, нека да видим. 6 плюс 15 е равно на 21. 21 плюс 10 е равно на 31 долара. Равно на 31 долара. А ти можеш да ги събереш и по този начин. Можеш да кажеш 15 плюс 10 плюс 6. Събираш всички и получаваш 5 плюс 0 плюс 6 е 11. Това е една единица и една десетица. Но имаш 3 десетици тук, значи имаш 31 долара.